Здравейте, банда! На вашето внимание представям две страхотни спрейчета за вонящи и смърдящи климатици. С тези два спрея бихте се справили дори с доста така замърсени климатични системи. Как да процедирате с тях? Това спрейче е дезинфектант под формата на пяна. Към него получавате ето тази сламка с разпръсквател отпред. Отваряте всички клапи на купето. Клапи имам предвид тези на стъклото, тези към вас и тези долу в краката, които са. Започвате да изпръсквате пяната посредством тази тръбичка в дифузерите, които са отпред на таблото. Изчаквате 5 минути, след което запалвате автомобила, пускате климатика на най-студено и след 10 минути вече всичко е изчистено. И в допълнение, разбира се, е това нещо, това е димка. Оставате климатика да работи максимално на студено, с максимална вентилация вътре в купето. Премахвате този защитен пръстен и натискате надолу. Затваряте прозорците, разбира се, и вратите плътно. Оставате да се изпръска. След като се изпръска, задими цялото купе. Просто го оставете 10 минути, след което може да отворите вратите и прозорците, да оставите още 10 минути да се проветри и може да се насладите на свежия въздух в купето и миризмите, които са били преди, вече са в историята. Така че, приятели, ако искате да се здобиете с тези спрейчета за дезинфекциране на климатични системи за автомобили, може да посетите сайта на Реновация.bg, да напишете тук отгоре почистване на климатични системи и да си закупите добавките с 10% отстъпка. Благодаря ви, приятелчета.